Да вляза в кожата на човек с хронична болка беше като да изкача Еверест. Това признава актрисата Дженифър Анистън за една от най-сложните си роли в холивудската й кариера. Всеки от нас познава усещането на внезапната остра болка, но малцина знаят какво е да я усещаш нон-стоп. За щастие по света и у нас има будни умове, които трескаво търсят решение и измислят революционни терапии. Един от специалистите, които са на ти с болката, е тук при нас днес. Казвам добър ден на доктор Богдан Руйчев. Здравейте! Освен, че е специалист по болка, ако мога така да кажа, е и създател на собствена клиника, която се занимава с лечение на болката. Започвам направо с една статистика. Никой от вас за специалистите не обича статистиките, но нека се пак да кажем, че 1,5 милиона хора по света живеят с непрестанно усещане за болка. От вашата практика и от това, което наблюдавате в ежедневната си всъщност практика, да ни кажете каква е ситуацията и тук в България. Естествено, грубо казано се счита, че 30% поне от населението страда от някаква хронична болка. А добре, начинът на живот ли води до тези страдания или не само? Значи, болката е нещо много сложно. Много бъркат остра и хронична. Сега, за 17 години, първо 30 години съм бил анестезиолог. Това значи обезболяване в операционна зала. Съвършенно друго нещо. Съвършенно друго. Самият аз не си давах сметка каква гигантска разлика е това, докато аз не почнах да боледувам от дискова херния. И то, така с помощта на някои мои колеги, съвсем се усложних. Тогава се шашнах. В една операционна 1 час, 2 часа, 3 часа, айде 8 часа, се решава проблема или така, или иначе. В хроничната медицина 6 месеца нещо ме обезболяваха, правяха, аз се хващам за главата. Нали и това и болката не спира. Нали и това ушки ме медицина. Ма не само болката, те не можеха да схванат кое точно е. Дали е сакроилиачна става, дали е диско. Нали? Добре, кога говорим наистина за хронична болка? Значи хроничната болка, хроника е време, хронос. Кога говорим, това е втория мит, който дават. Примерно 45 дена, ако има една болка, тя става хронична. Тя е просто друго явление. Много просто нещо ще кажа. Убудеш се, удариш се, изгориш се, това е това травма. Това минава. Това е травма. Това е остра болка. Тук се работи с едни лекарства и с един подход, анестезиологични средства. Хроничната болка, кажете ми, къде е травмата? Тя се ражда от организма. Ей това. И така доста нескромно, но като за първи път имам 6 доклада на нашите... Не, през 2 години отчитах дейността си пред Българската асоциация за лечение на болката. На 2 години имаше такива конференции международни. И единия conference paper, деца е модерно на английско, всичко да става, го изпратих на едно известно списание европейско за болката, на което ми отговориха. Много интересно, двама рецензенти вместо един го обсъждаха и коментираха. Ама, какво да ви кажа, много философско. Не е за нашето практическо списание. Сега се едно, че философията не е наука, но както иде. След което обаче ми казаха, знаеш ли, 6 месеца по-късно, професор Еди кой си, немец. Еди къде си е казал, чакайте, не бъркайте бе. Остра и хронична болка са две различни биологични явления. Това беше моят доклад, който ми прати. Тоест открили са топлата вода, както се казва. Не, те просто си взеха това и от тогава тръгна да се говори. Но не знам дали за публиката... Между другото, вие така... И за те колегите това не го знаете, да го разбира. В този текст на мисли така отворихте и темата, която всъщност ние сме извадили от епизода, който ще коментираме, за една лична история на един човек, който 17 години се бори с такава остра болка. Нека да го изгледаме и ще го коментираме след.